И здравейте хора, аз съм Милхан, сега снимам ново видео по Fortnite, дано да се чува микрофона. И нов сезон Fortnite има, много работи, вече съм 22 левел. И така, кучето ми влезе вътре, но няма нищо, без да лаеш. Добре, айде една игра в Battle Royale, една игра в Reload, мисля, че е добре. Забравих да ви кажа хора. Шестина ще излезе песен. Трябва се пал или може просто да търсите като фристайл игрица. И да. Направим. Само да се направя настройките, защото малко не ми са удобни. Ако беше за Ринда. Това нали? А? Ще видим просто хора. Кое е за кое е. И така. Ето скоп са инициативите, бе. Така е. Търсих точно скоп са инициативите. Ари, бе. Ето. Скоп са инициативите, малко ги намалим. Добре. Този път падаме. Не можем. Натисках на друго. Скоп са инициативите, да, на 40. Малко просто така. Добре, скачаме тука. Няма да направим виктори. Направих 2 виктори там. И двете бяха в Reload. Двете бяха в Reload, двете викторите. Не бяха в тази карта. Тази карта въобще не мога да направя. Направих само второ място и заради едни ръкавици. Глупави. Оставам на един такъв. То остава на малко. Като сега съм аз, нали? Но толкова на 100 метра. Без щитове, без нищо. И човек, да съм се, че има ръкавица. Взе, ма уби. И затова мразя тази ръкавица. И то много. Ще го направя Виктор. Плащ. Тома тук е. Добре, като взема това, какво ще стане? Злато. От това е, брат. Това. И работи. Сега ли ме... Това няма се ли късно. И аз не мога да бъдя. Ето си на теб да го взема това на мен. Не, нищо. Става на палубницата. На много малко патрон съм. То на много малко патрони.
където има хора, там има чест. Добре. Ще почнеш ли? Добре. Добре. Ами. Продължавам по-добре, всичко идеално. Просто помислих, че май спря на мен. Всичко окей. Трябват ли материали? Запомнете това, ако можете да чуете, да играете само бил по-много, защото това помага и то много помага. Няма материали, лапто. Брат, аз съм намила. Лапти, това зарежда още. Възирам му. Ооо! Лапти, двойка е мале, нали? О, някъде, ага. Това са много по-хора. What the hell? Много малко съм. А то зарежа ли, бе? What? Хора, на секунда си помислих, че това е рил плея. Това буквално ще замълби. Аз знаеш, че това е бот. Много добре го знаеш. Даже сега помисля какво билзваш, бе, брат. Ай. Няма нищо. Единственото, което се няма това. Това много. Това ще ни помага. Хора. Малко. What? Вижте, хора, по-добър съм става вече от тия. Те видяха, когато където имах на канала. Аз на това видео пак ли играх с този скин? Май не, май да, не знам. Там си точно, че играх май пак с този скин. Трябва да качим горе да вземем някакъв лъв, защото нямам въобще нищо и става помпа, не ми харесва да хора. Много бавно зарежда. Не, бе, брат. Няма ли тук често, бе? О, всичките ли ги взела? Добре, поне... Нещо дайте, бе. Не да са химни. Като я вижте на колко съм. Лад. Аз съм на много малко, бе. Дайте ми нещо да са хилна. Това ще лъжаме. Опа. 6. Най-накрая. Друга помпа. Защото тази помпа много ма дразни. Не знам, много ма дразни тази помпа. Палка. Езе. Пора много съм тъп. Там много. Видяхте ли, хора? Много съм тъп. Записвам. Добре. Имаме Legendary. Legendary много ще ми помогне. Защото
Буквално легендарите убива с 3-4 хита. Много често. Защо се трябва да го лутнем. Не! Много често. Ако се чудя защо като се хилвам правя боксове, защото могат да ме снайпнат от всякъде. И заради това правя боксове, защото е малко опасно да си без бокс. Още един час. Много добре. Аз ми дадат ръкавиците много добре, защото ръкавиците много обичам. Чуги! Злат. Патрони ще ни трябват. Още да вземем мините. Не, мините няма да взема самчук. Странни материали. Ще го вземем. Защо пък не? Пък това ще ни трябва. Снайперка. Само което искам да намеря нова помпа, защото с зелена помпа малко така страшно да ходиш. Мамът. Мамът вместо пистолета, аз по пистолета снайпер, защото мамата малко по-топен и да, ще го взема него. Колко това снайпер. Мразя ги тия нови снайпери. Колко прави бак. Само това ли дава? Само това ли дава за дават? Да, крингове. Опа. Смойте често. Здравейте, хора. Как? What? Не, бе. Брат. Преди малко бях отзади, бе. Никой нямаше. Къде намерих ти да се файтва, бе? Окей. Ще вървим. Да. Сега виждам някой и той дойде на файта. Да се файтва с някой. Добре, дадох му минус. Още минус. What the hell? What is tactical? Stack ли?
Да. А, не. Ваша идея да се файтваш. Той имаше и епик. Лак. Да не е мишката. Лак, мишката ми е няма. Това е все. Не, той още не игра. Но, какво беше това? Аз не мога да го оцеля. Затова се правя малко сензитив. Това е по-хубаво. Толкова по-голям. Какво е? Ако взех бухалката, щях да губя. За какво са тия бухалки, бе, човек? Какво са тия бухалки? Има помпи. Добре, помпите не знам, помагат, ама не толкова много. И какво? И какво е? Това че имат хубави генсла. Хубави Ево. Този човек е с корона. Си с корона, дай ми короната, дай. Дай короната, дай короната. Какво е? Си корона хора. Къде ще скачаме? Накъде това? Тук накъде да скачаме? What? Нали го махна бе? Скачаме, защото не знам. Второ ми се. Там ми почва лут. Кой ден? Чакам. Ще има видео до сняг. Yes, sir. Бро, няма да стигна до там, бе, човек. Това съм така. Даже така май няма да стигна. Да. Сериозно. А в Релут искам да направя едно нещо. Като се кача на едно дърво и там седа. Представете се, няма да ме видят. Или да го направим в полвид. Да? О, това зоната е близко, бе. Оф, плахи, бе. О, трябва ми, познайте какво, помпа. Защото ми трябва помпа. Хора, ако има помпа, например златна помпа, извън зоната, ама е да много надалеко ще върви и да е взема. Отеджил. Дявол. Дай накрая. Ръкавица. Тима да са бийни в битки. Окей. Добре. Да са биханите. Ага, разбрах да се. Ама мисля да се файт. Да знам къде и знам, че ги убия и ще умрат. Здравей, бате. И там са. Още ли някой има тук? Тук те се оглеждаш и
Странно се огледаш. Добре. Ще бяха два май. Като бях, като избители. Вот. Хора играя от Chapter 5. Не играя отдавна. От Chapter 5 почнах. Към края вече на сезона съм почнал. Значи не са такова тук, той не е добър. Знам, че не съм добър. Помага. Той е готов. Ето, горе. Окей. Какво правя, човек? Добре, и къде? Падне до мен? Къде? Аз такова! Айде дропвам, аз това... Маля, брат. Аз това не знае, бе, човек. Верно? Аз мисля, че нищо не дава това. Не е аеродропа, не е аеродропа, хора. Така аеродропа да не дава нещо дава. Добре, сега къде е това нещо? Другото. Нищо не ми даде, което ми трябва. Не, снайперът ще ми трябва. You got me? Хора тук се бият. Такива ми аз да се бия с битките. Да ги бия. Бия пасята. Няма от сега да почна. What the hell? Няма да хвърлям минута. Окей. Беше яко. Така. И помпа ще ни трябва. Не, така. Да стана по-бърз малко. Така го използвам за мувмент. Защото става малко по-бърз. И това е мувмент. И хил. И мувмент. Не ли е? Сега, тя ги убивам тя. Нито тия, това не е бъл. Със сигурност. Тук се бият. Хора. Не бе, брат. Файтвай се с него. Ела. Още ли един имал? Бакса.
Он е тук. Оф. Езе, човека има корон. И той имаше това. Ръкавици. Просто му взех ръкавиците хора. Какво човек има ръкавици? И са на 100. За какво да не ги взема? Не така. Са на 100 ръкавици. Взема се и това. Ето аз ви казвам хора, че тия ръкавици са толкова добри. Буквално бих колко 9 с тях. С едни ръкавици. Разберете. Само е да зареда това. Да. 9 с едни ръкавици. Това е луджи. Там има още да се бият хора. Повстава. Пет каза мувмент. Буквално мувмент. Как ли го оцели го, брат? Май. Брат, то много точен. Верно ти казвам, много е точен. Брат! А сега какво да правя? Това при мен е. Хитнах го. Yes. Имам време да дойда тук. Але хора на много малко съм. Хитнах го още един. Това е идеално. Буквално е идеално. Това е мен. Хвата му на един хит, бе, брат. What? Тази зона. Много я обичам, хора. Дама тук е да се хилва. Е така. Добре, хора, трябва да се хилнем, защото сме на много малко. Колко път не ги хитна фония? Много пъти го хитна. Еде го. Той бяга. Ти строеца. Той се строи, бе, брат. Той се може да строи. Тия. Аз да тук, той даже няма да знае, че съм тук. Не, знае, че съм тук. Той знае, че съм тук. Щом знае, че съм тук, отивам просто на там. Не, той ще ме види, хора. Той е в зоната, бе. Супер се, той е в зоната, бе. То глупавя. Идеална точка, бе.
избягал ли? Верно ли? Той избяга хора. Ако бях го хитнал, ще да много добре. Добре, че избяга. Да дойде близко до мене да е. Дойде до мене да е. Съм по-опасен в това, просто не е интересно. Дойде до мене, ще го убива. Само да варим, защото там е по-голяма зоната. Таки има майка. Да. Идеално. Така си остана. Към другата страна. Рапин бига. Сега сме вече на 200. Алишане, сега не мога да говоря. Приятел ми звъни. Човека май иска да играем Fortnite. Ама, братко, извинявай, снимай. Аз съм на 500. Да не ме хитне това някъде. Не съм добре, ама толкова ме хитне няма да съм добре. Тази игра малко напрегна. Само тогава без исках да го видях как тича към горе, нагоре. Викам, да ме хитне. Са тия хора, брат. Тия медальони, верни. Си медали. То може сега да ме гледа Алиша. Добре, да дам тук, това ми е любимата локация. Имам много хора сега. 100%. Добре, да си го наема, ето. И тъмън. Да, бе. Тила има. Слез. Слез, бе, папана. Хора. Ето има един път. Първо видео. Хилва има, бе. Малко съм, бе. Дай бит. Да се наредим винтор. Иначе вижте се. Тук ми е бигата. Бай, ще не спреса, брат. Знам, ще играем. Ама. Ще малко. Хора, вижте, само епик и рер. Инвенторите ми. Брат, компиш то е. Компиш какво ти иска. Не се крие, там има храстата му. Да, бе. Тук седа, брат. Влез, ма. Да влез, че ме издаваш, бе, виж. Хора, това е много добро. Това ще ми трябва. То новата зона е там, бе. Хора, тази игра е много напрегната. И то много напрегната. Този е так. И това е така. Язва. Идеално.
Те си видял колко хора останаха опа един срещу мен, ели го. Хора, не мога да говоря сега въобще нищо. Воу, а то само в това ли ще ми играе тука? Това май докато не убим плата на мен. Виктори, хора! Ми това беше от мене. Чао! Ти мислиш само това ли е, бе? Бързо лайквай и се абонирай, бе. Little life of a boss player. All eyes on me. I let them